днешното видео ще играем Plus One Keyboard Escape. Както може да видите, ще стигнем много висок левел. Аз сега съм слаб левел, 70 и някой съм. Сега съм бавен, но мисля да повакса малко левел и може да кача по-висок левел. Ще събера още малко жълтички, защото съм много зле с жълтичките. И ще се опитам да мина World 1. Чакайте, че го подпинах. Така. И сега. И го минаваме. Сега чекаме тук. И го минаваме. Минаваме и вълната. Тя е много лесно. Даже мога да я подмина. Така. Ако искате да се абонирате за канала и оставете камбанка, ако ви е харесал клипът. Така, качихме левел, това е добър прогрес. Сега ще се опитаме да минем и стейдж. Кой стейдж беше, бе? Пишете ми долу в коментарите това кой стейдж. Така, излетях. Така, оп. Накосам. Оп. Така. Добре, хора, сега имаме да минем боса, който може да ме хване, не съм сигурен. Така, минахме го. И си вземаме едно 1000 победи. И отиваме да пофармим малко. Така. Сега следващата стамина, колко струва следващата стамина? Струва 5000 да си я купили. Ще я купя. Кликнах я. Така. Така. Сега сме... да, имаме 47 победи. Оп. Сега ще ги наваксам. Айде. Ще вземаме и сега 1000, за да си възвърнем победите, защото сме трагедия с победите. Айде бе, много е трудно. Хора, трябва малко да позагреем, затова не стават. Айде. Ко правя, хора? Трябва да... Айде, как всички ми превърват. Така, хора, аз ще ходя на днескашния админ билд, но за съжаление няма да снимам видео, защото съм рожден ден. Така. Тръгнахме и айде. Ще минем за 3000 победи. За малко, хора. Така, добре. Ще сме го минали. Айде, 1000. Сега ще вземем още 1000. Аре, бе! За тия глупости, аз имам 23 робъкса, съм беден. Ако ми губите да взема, съм беден, аз имам 3 робъкса, бе. Не 3, 23, ма... С 23 робъкс не мога да взема нищо. Така. Ще стигнем до 2000, видеото ще свърши. Защото сега съм на имения ден на леля ми. И няма да мога. Така. На жълтичка. Какво би? Добре, хора, това беше епизодът от мене. Чао!